Днес е празник за всички пожарникари в цяла България. По принцип е обявена дата 14 септември от 1997 година с решение на Министерския съвет и се обявява седмица на пожарната безопасност от 8 септември до 14 септември. Днес пожарната Карлово, Районна служба пожарна безопасност защита на населението Карлово, показваме новата техника, която сме получили за тази година. Също така, днес сме извикали доброволци към община Карлово и деца, които да разгледат самата техника. Каква е техниката? Противопожарна автостълба 30 метра. Автомобил Ивеко Магирус, което е среден тип, 3 тона вода привозва, и един автомобил от малък клас, който привозва 1 тон вода. До края на годината очакваме още нови автомобили, с което автомобилният парк на Районна служба пожарна безопасност защита на населението Карлово ще бъде подменен на 100%. Ето едно хумузе!